Добре, радиатор се снява аз. Какво се вижда точно тераса? Значито? Здрасти. Тръг направена снимка за канал. Пак. И там шва? Не. Басейна. Много хубава басейн обаче. Джакузито. Направена сауна. Аз с камера ли носиха някъде? Не знам. Много хубаво снимка обаче. Много бързо го сменяш, не трябва тук бързо да го мърдаш. Или не. Така да става по-плавно. Има ли антистресово, да не се тресе? Антишок. Антишок? Антишейк. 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 Грешка. Не спомняте колко са хубави, колко са добре. Те знаеш бяха да ние така са ги поддържат, да дойде на ферма, ги оряза и ги направи.